Лична година 7. Тишина пред буря. Изолираш се, но не защото трябва, а защото душата те вика. Лична година 7 те кара да потънеш навътре в най-дълбинните си кътчета на своята душа. Интуицията се събужда, но с нея и сенките в най-дълбокият мрак. Това е година на откровения, но е и година на много илюзии. Кое е реално и кое е сън? Отговора е закодиран в твоя личен код. Ако искаш да разбереш кой е той и как да разбереш всички сенки, с които е нужно да се пребориш, за да излезеш на чисто в светлина, то съветвам те да проследиш както моя канал тук в TikTok, така и страницата ми във Facebook и също така линка, който съм закачила тук в моето био, който линк ще те отведе в моята група в Telegram, където споделям полезна информация, която може да ти бъде от полза, а също така давам и възможност на всеки един, който има интерес към цифрите и към личното си развитие, да зададе своите въпроси, които го вълнуват и да работи със себе си за една по-добра версия от днес. Очаквам те!